Махове с крак от лакътен стоеж. Изходно положение. Заставаме на колене с опора на дланите. Бедрата и ръцете са ни перпендикулярно на пода, гърба е паралелно на пода. Кръста и корема са стегнати. Повдигаме единия крак нагоре максимално високо и напрягаме дупето и задно бедро. Пръстите на краката сочат надолу, а петата нагоре. Не се опитваме да работим с инерция, затова не махаме прекалено високо с крак, а се концентрираме върху работещия мускул и гледаме именно там да пада напрежението. Тоест няма тъпо махане с краката, а именно натискаме и избутваме крака нагоре. Затова държим кръста стегнат и не го огъваме. Няма тази котешка извивка, както повечето жени допускат тази грешка и пренасят натоварването вместо в дупето в кръста. Гледаме напред и при усилието издишваме.